Подновяването на слънцезащитата никога не е било толкова лесно. Днес ще ви покажа слънцезащитният стик с SPF 50 на Garnier от серията Ambre Solaire, както и едно лесно хакче, с което да подновявате слънцезащитата си през деня, дори когато носите грим. Стикът е обогатен с масло от ши и витамин Е, който хидратира кожата, предпазва я от вредните UV лъчи и появата на пигментни петна и същевременно подсилва и предпазва кожната бариера. Тук го нанасям като последна стъпка, след като съм направила сутрешната си рутина. Стикът е подходящ за всеки тип кожа, не оставя бели следи, кожата не изглежда мазна след като се нанесе и е супер компактен и удобен дори за пътуване или за дамската чанта. Вече се гримирах, взимам стикчето със себе си, както и едно малко бюти блендърче и излизам навън. Ето ме отново след няколко часа, време е да подновя слънцезащитата си. Взимам стикчето и започвам да нанасям върху лицето. Както можете да видите, върху стика не остава никакъв грим и въобще не го размества. Много леко минавам отгоре и с малкото бюти блендърче, а ако нямате, може и с пръст. Мисля, че така изглежда най-естествено и най-много ми харесва, а и съм сигурна, че съм разнесла слънцезащитата навсякъде. И проблемът с подновяването и през деня, когато нося грим, вече не е проблем. Надявам се видеото да ви е било полезно. До скоро!